По последна информация господин Пеевски от ново начало е решил да смени изцяло предизборния си щаб. На тяхно място договор ще получат Virginia Records и екипът, реализирал българския конкурс за Евровизия. Господин Пеевски коментира, че вече е сигурен, че ще бъде първа политическа сила след изборите. Президентът Илияна Йотова обяви, че преди да реши кой ще бъде служебен премиер, последната среща с парламентарно представените партии ще бъде следващата седмица. Очаква се след това Йотова да се срещне с отец Данаил, с главния мюфтия, с Съюза на овцевъдите в България, както и с победителя в новия сезон на Ергенът. Очаква се срещите да продължат, докато се стигне до заветната дата 19 февруари, която, освен че е свързана с обесването на Васил Левски, се явява и необходимата дата, за да могат изборите да бъдат на 19 април, дата, която е харесана от един куп експерти и партийни лидери. Изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов заяви, че за тройното убийство край хижа в района на прохода Петрохан има по-фрапиращи обстоятелства, отколкото в сериала Twin Peaks. Сарафов не коментира на кой сериал прилича неговото оставане на длъжността главен прокурор, но бяхме посъветвани да гледаме трилогията Кръстникът, за да ни стане ясно. Цената на падането на кабинета е 2,5 милиарда евро. Това са парите, които ще изгубим по плана за възстановяване и устойчивост. Това заяви председателят на ПГ на "Има такъв народ" Тошко Йорданов след консултациите при президента Илияна Йотова. Готови сме да ги платим, ако е сигурно, че повече няма да ви гледаме, заявиха 99% от интервюираните на случайен принцип български граждани. Това беше всичко от нас. Аз бях Доли Вълнарова. Аз бях Вълчо Кумчев. Абонирайте се за канала, за да гледате още от Сервалан ТВ.